Философска приказка за доброто, автор и разказвач Димитър Доков от 11 Ж, илюстратор Нинко Павлович от 11 А клас. Архим. Недалеч от долината на планините Канашими и Хаи се намираше малък град. Бе известен с името Шамано Юме. Беше едно от тези градчета, които ни се струват толкова романтични в далечината, докато ги гледаме, карайки по магистралата с стария семейен Опел. Наблюдаваме ги и им се чудим, без дори да се замисляме за стотиците различни животи, чието ход несекващо протича там. Архим бе високо, леко мургаво момче, израснал в двоетажна къща. Външният свят запленяваше Архим, защото той никога не бе получил шанс да го изследва. По цяла вечер момчето чертаеше карти на места, в които никой не бе стъпвал. Описваше историята на градове и хора, непознати и нечувани за реалността ни. Ние хората все някак искаме да изразим това, което ни е в главата, поне частица от него. Архим обаче не успяваше. Всеки път, когато поемаше инициативата да сподели своите възгледи с семейството си, той оставаше неразбран. Но той все пак не бе сгубил усмивката си. 18-тият му рожден ден предстоеше, доближавайки го съвсем близо до свобода. Онази свобода да бъде искрен в себе си, неподвластен на чужди ограничения, да избяга. Архим все пак виждаше родителите си като добри хора. Те му бяха дали много и той го оценяваше. Доброто, от друга страна, никога не е съвършено. Архим, бидейки голям утопист, винаги изразяваше идеалното в своите въображаеми герои и места, които рисува в тетрадката си. Веднъж Архим се събуди в обятията на една леко дъждовна сутрин. Той установи, че е неучебен ден, именно заради петонния празник, превръщащ се с градското читалище. В този мрачен ноемврийски ден, когато всички хора бяха по къщите си, на работа или на спектакъл на театралната трупа на Шамано Юме, на Архим му дойде идея. За него това беше перфектният момент да хване своя път. Никой не знаеш какво вещае неясното бъдеще. Дори той самият. Взе 3-4 палачинките на баба си, както и манерката с вода на дядо си, и потегли с колелото. Така градът се оказа безвъзвратно зад гърба му. Архим караше часове и друго селище бавно се разкри на хоризонта. Светещите улични лампи се редяха като стражи в началото на града. Беше значително по-голям град, подобен на тези, за които самият Архим бе писал. Момчето вече усещаше умората от продължителното си каране и срамежливо натисна звънеца на първата къща, която откри. Не след дълго. Вратата отвори ниска възрастна жена с дълга червена коса. Тя огледа Архим. Веднага го попита дали се изгубил, но той не знаеше как да й отговори. Беше му се налагало да се запознава с нови хора за последно преди 10 на години, когато бе постъпил в училище. Въпреки неловкото му поведение, жената му каза с благ тон да влезе в къщата й. Все пак навън беше студено и се смърчаваше. Тя го нагости с топло ястие, което тък му бе приготвила за него. Архим бе приятно изненадан. Вечерта се изниза в атмосферата на домашен уют и приятна компания. Двамата доскоро непознати водеха разговори, които нямаха възможност да водят с никой друг. Понякога е по-лесно да споделиш мислите си с непознат, който не би те съдил. На сутринта Архим трябваше да продължи по пътя си. Така го усещаше. Сбогува се с милата възрастна жена и се тръгна. Беше впечатлен от добротата й. Много мисли му минаваха през главата, свързани с факта, че никога до сега не бе виждал по-мил човек от гостоприемната жена, чието име така и не запомни. Не след дълго момчето стана свидетел на друга ситуация. Пътят беше пуст. След известно време къщите, дърветата и мнозината фигури, реещи се по улиците, започнаха да изчезват. Пътят постепенно придобиваше все по-каменист и непроходим вид. А Архим, карайки колелото си, изведнъж започна да губи контрол на спирачките. Колелото му се засили по склона и той падна стремглаво в едни храсти в страни от пътя. И така той усети отново тъмнината да натъжава над зрението му. Първото нещо, което се мерна пред погледа на Архим, бяха силуетите на две момчета, изглеждащи на не повече от 10 години всяко. Не всеки ден момчетата бяха виждали човек с рани по цялото лице, скъсани дънки и щупено колело посред бял ден. Чудеха му се, говореха му, докато накрая не го вдигнаха на крака. Хлапетата бяха така отзивчиви да го заведат до тяхното село. 20 минути път стоиха като часове за куцащия Архим. Накрая децата поканиха бедния младеж в къщата им, където баба им го превърза и се погрижи за него. Вече беше обедно време и старицата, двете момчета и Архим се събраха на външната тераса за обяд. Трапезата им беше скромна. Филийки хляб с малко маргарин и сирене. В конкретните обстоятелства Архим усети този обяд като абсолютен лукс. Самият той беше късметлия да си стъпи отново на краката и да се съвземе. Да обядва под шарената сянка на дъб и то в такава симпатична компания бе немислимо. Поне допреди известно време.
Красивото безвремие, в което бяха изпаднали всички, се отрази с безкрайно позитивна нотка на младежа. Но той беше готов да потегли по пътя си. Зовеше го. Но счупаното му колело беше оставено до храстите, където беше паднал преди време. Разказа на домакините каква е ситуацията. Преди дори да довърши, едното дете взе своето колело, криещо се в дървената барака в задния двор. Рахим бе изумен отново. Изглежда, това е било от по-хубавите му дни. Малкото момченце нямаше нужда от колелото, затова го подари на Рахим, а той на своята благодарност му даде всичките си пари, които бяха в джоба му до момента. Рахим се раздели из тази среда, в която беше попаднал. Това беше втория ден от малкото му пътешествие, което стана така спонтанно. Усмихна се и продължи по селския път с новото си колело. Усети лека меланхолия и тъга. Забави темпото си. А една сълза съвсем неусетно се спусна по надания му лик. Силна носталгия прободе сърцето му. Старият му живот, макар и монотонен, го дърпаше обратно. Осъзна, че най-силно му приляга скоро да се завърне обратно в Шама на Юме. Слънцето залезе. Рахим не беше сигурен къде ще прекара идната нощ. Затова продължи да кара колелото си и в далечината видя непознат обект. Нещо светещо и оранжево. Рахим нямаше идея какво представлява, докато не се доближи повече. Ван, оранжев и висок брадат мъж на около 30 години, седящ зад волана, се разкри пред погледа му. Рахим бе любопитно момче и без да се притеснява много, почука на стъклото на превозното средство. Рахим вече по-лесно се престрашаваше да говори с непознати и попита мъжа дали би имал проблем, ако му прави компания. Седнаха един до друг и всеки от тях си подели искрените емоции в момента. Рахим изля цялата носталгия, която е изпитвал. Разказа на новия си познати за различните хора, с които се е запознал през изминалите 2 дни. За милата жена, която го приюти на предната нощ, както и за момчетата, които го заведоха в тяхната къща при баба им. Нахраниха го и му подариха колело. Мистериозният мъж кимна и се зарадва на преживяванията на момчето. Мъжът разказа и своята история. За това как винаги семейството му се е грижило за него, а той ги е напуснал поради несъществени причини и лични разпулки. В този момент Рахим осъзна, че усеща липсата на своето собствено семейство. По същия начин. Мигновено излезе от возилото на мъжа. Сбогуваха се и потегли. Беше твърдо убеден, че иска да се върне. Но как щеше да го направи? Самият Рахим нямаше идея. Но както знаем, той бе опитен картограф. До сега си беше водил записки относно пътищата, по които потегля. Все някак щеше да се върне. Навръщане умът му бе изпълнен с размисли. Не можеше да повярва колко очарователен свят се крие отвъд малкия му град. Радостта на Рахим се съхрани в сърцето му дълги години. Въпреки завръщането си в Шама на Юме, той продължи да пътува и да изследва света. Това обаче, което той така и не разбра, беше, че гостоприемната червенокоса жена, която го приюти така учтиво, бе изгонила единствената си дъщеря от дома, само заради неуспешно представяне на изпит. Това, което Рахим така и не разбра, беше, че момчетата, които го бяха вдигнали на крака, по-рано същия ден бяха наранили техен приятел, само защото не е пожелал да играе с тях. Това, което Рахим така и не разбра, беше, че ванът, в който се е запознал с тихия, любезен, брадат мъж, е бил краден. Вероятно Рахим никога не би предположил, че добрите хора в неговите очи представляват много повече от това, което са показали. Той така и не разбра. Никога не разбра. Благодаря ви.